инженер там. И тя в Лидата ни какво, защото те са видели там, че инженери, те не знам. И сега се сещам за една друга история, дето ми я каза един, той е шампион по Муай Тай. Тайландец, женен за българка. И той наистина е бил гей. Имаше го някъде на запис. Ние се запознахме с него от един запис. Излиза с едни цветя, тук е такъв играе като гей. Той се нарисувал се. Да, излиза, ама като гей са гъни, танцуват, такива всички се смеят. И он е отсреща мъжагата това. То като му шибна един крак, нямаше 3 секунди от началото на матча. И он е падна долу, не мога на носилка го изнесе. Да. И треньора вика, ба ти то убият страшен. И аз викам, той е голям артист, направи се на гей, излези. И се оказа, че той е женен за българ. И той знаеш какво ми разправя. Вика, когато са воювали с Сиам там, не знам с какво, тайландците. О, те, да. И са... Абе, в Тайланд трябвало да преместват някаква огромна статуя на Буда, че да, пречела на някакъв там, път там нещо да правят. И... Тя не че прежали, пречи, ми отива в другия такова. Прижали ли нещо, регион, някакъв храм там, заради някакъв си път. Преместили статуята и монаха вечерта, главния монах с едно фенерче отишъл, тя завита с найлон и такова, глинена статуя. Огромна. С някакви японски кранове места. И той е да разглежда. И забелязал, че са пукнала, оплашил се, нали? Тя глинена статуя. И гледа отвътре свети нещо. Жълто. Отвътре. И се оказва, че тази статуя била златна цялата. И тя намацали с глина, тя се запазила толкова да години, преместят от да не е откраднат да там. Сиамци ли, какви са събилите? Да бе, то там имаше. И той аз ходих преди 2 години там. Ма слушай да ти кажа монаха какво каза. Монаха му е казал на него. Родителите, обществото ни налепят кал по нас. Глина. Да. И ти трябва да се случи нещо, да завали някакъв дъжд, да се напукаш, за да си намериш златото в тебе. Да, да си намериш златото в тебе. И с мен така стана. Одих да се бия на такива боеве за пари. Да, не ти трябва, гледай. Единия път ялох бой, другия път бих. Гледай, бати, аз съм си изцепил, защото айкидо съм тренирал, но аз си изцепил, няма смисъл. Не видиш ми охот? Няма смисъл. Бий се със самия себе си. Няма смисъл. Мисъл нещо друго мога да връщаш, ама такива елего, тя ми се надува ръката от това вече от 2-3 седмици. Ма нещо си ударял ли? Не, някой нещо. Ударих стената. Да не удариш той, човек, той да. Са, да. Той се обърна и затова неща да таковам. По-добре да удариш нещо друго, отколкото човек, ама някой да, път. Някой си го заслужават, ма поне един шамар трябва да отнесе. Има си това. Ма па, няма па смисъл, после па ще ти седи на криво ще ти седи. Дебнета ще да си го върне по някой начин, може в гръб да се удари. Издана ще... Аз като издана и тя четворката тулата... Ясно. И затова нещо ще... Як си, яс. Така има и много хора, много по-яки от нас. Е, от тебе срещнах един, дето мисля... Някой ма плашат, тук го снимах на центъра, той си разказва историите него. Как жена му става на проститут. И те ма плашат, че той щял да ма гони, да ма би, деца му пускал записите. Аз на момента му казах, пускам ги, той вика, за какво ги снимаш? Аз викам, пускам ги, имам си канал в YouTube и така е. И го срещам, викам, помниш ли ма там, деца снимахме записите? Той вика, още трябва да снимам. Значи това деца го казвали, някой го е страх и ми вкарва страх. И аз знам, че този човек, аз го виждам, аз го чувствам, че той иска да си го изкаже това. Това остава. Да, бе, той е добронамерен, не е душа да е такова. Ма той е правил страшни глупости. Малдията е така. Ние ходихме в Сакраменто, ама такава смисъл духова музика.